Поддържането на лична хигиена е основен аспект от грижите за възрастни хора, тясно свързан с достоинството, комфорта и цялостното здраве на индивида. Като болногледачи, нашата основна цел е да подкрепим възрастните хора да се чувстват чисти и освежени, като същевременно уважаваме техните лични граници. Добрите хигиенни практики предотвратяват инфекции и кожни проблеми, правейки ежедневието по-безопасно и по-приятно. Трябва да подхождаме към тези задачи с огромно търпение, като гарантираме, че възрастният човек се чувства уверен и спокоен по време на всяка стъпка от процеса. Преди да започнете каквато и да е рутина за къпане, внимателната подготовка е абсолютно важна за безопасността и комфорта. Винаги събирайте предварително всички необходими принадлежности, като кърпи, нежни сапуни и чисти дрехи, така че никога да не оставяте възрастния човек без надзор. Уверете се, че в банята е приятно топло, за да предотвратите измръзване, и винаги проверявайте температурата на водата с китката или лакътя си. Чрез внимателно организиране на средата, вие минимизирате тревожността и създавате спокойно, безопасно пространство за лицето, получаващо вашите всеотдайни грижи. Къпането често може да предизвика чувство на уязвимост, което прави неприкосновеността на личния живот и достоинството наши основни приоритети по време на този процес. Използвайте голяма кърпа или леко одеяло, за да държите човека покрит, като откривате само специфичната зона, която миете в момента. Винаги обяснявайте какво правите преди да го направите, като поискате разрешение и ги насърчите да помагат с каквото могат. Този уважителен подход изгражда дълбоко доверие, превръщайки една потенциално стресираща рутина в съвместно и комфортно преживяване. При миене на застаряваща кожа, докосването ви трябва да бъде изключително нежно и внимателно, за да се предотврати случайно разкъсване или раздразнение. Използвайте мек сапун без аромат или специализиран хидратиращ почистващ продукт, като го нанасите с мека кърпа за баня с леки, плавни движения, а не с грубо търкане. Изплътнете старателно всички остатъци от сапун, тъй като останалият продукт може да причини значителна сухота и сърбеж. След това внимателно подсушете кожата с мека кърпа, като обърнете специално внимание на гънките. Правилните стратегии за обличане играят жизнено важна роля за поддържането на телесната температура на възрастния човек, която често варира през деня. Обличането на пластове е изключително ефективен метод, позволяващ на индивида лесно да добавя или премахва дрехи, когато му е топло или студено. Избирайте дишащи естествени материи, като памук или мека вълна, които прилягат нежно към деликатната кожа. Винаги се уверявайте, че облеклото не е прекалено тясно, като по този начин насърчавате здравословното кръвообращение и предлагате максимален комфорт по време на ежедневните дейности. Използването на адаптивни опции за облекло може значително да улесни процеса на обличане, както за възрастния човек, така и за неговия болногледач. Дрехите с велкро закопчаване, магнитни копчета или дизайн с предно отваряне намаляват физическото натоварване при обличане и минимизират дискомфорта при разтягане. Свободните ръкави и еластичните талии се адаптират към ограничената подвижност, като същевременно поддържат спретнат и достоен външен вид. Чрез избора на внимателно проектирано облекло, вие помагате на възрастния човек да запази ценното си чувство за независимост и личен стил в ежедневието си. Внимателната грижа за устната кухина е критичен компонент от общата хигиена, който пряко влияе върху системното здраве и ежедневното хранене на възрастния човек. Помощта при ежедневното миене на зъбите премахва вредните бактерии, предотвратява болезнени заболявания на венците и осигурява свежо, комфортно усещане. Винаги използвайте четка за зъби с мек косъм и паста за зъби с флуор, като насочвате четката внимателно, ако е необходима физическа помощ. Редовната поддръжка на устната кухина не само предпазва зъбите, но и предотвратява тежки респираторни инфекции, които могат да възникнат в резултат на лоша дентална хигиена. Правилната поддръжка на зъбните протези изисква специфични ежедневни процедури, за да се гарантира, че те остават чисти, правилно поставени и напълно удобни. Сваляйте протезите внимателно всяка вечер, за да оставите чувствителните венци да починат, и почиствайте старателно изделието със специализиран неабразивен почистващ препарат. Накисвайте ги през нощта в специален разтвор, за да отстраните упоритите бактерии и да предотвратите болезнени инфекции в устата. Освен това, редовно проверявайте устата на възрастния човек за зачервявания или раздразнения, причинени от лошо прилягащи протези, които изискват професионална корекция.
Защитата на деликатната кожа на възрастните хора изисква постоянна бдителност и дълбоко проактивен подход в ежедневните грижи. Застаряващата кожа естествено губи своята еластичност, става значително по-тънка и много по-податлива на болезнени разкъсвания, тежки натъртвания и мъчително изсушаване. Разбирането на тези уязвими места е решаващата първа стъпка в предотвратяването на сериозни усложнения, като декубитални рани или упорити инфекции. Като дават приоритет на цялостната защита на кожата, болногледачите могат драстично да подобрят качеството на живот на индивида и да поддържат неговото общо физическо благосъстояние. Прилагането на висококачествени защитни кремове и ежедневни увлажнители е от жизнено важно значение за поддържане на здравето и еластичността на застаряващата кожа. Избирайте богати, хипоалергенни лосьони и ги нанасяйте нежно, веднага след баня, за да завържите успешно основната влада. Обръщайте специално внимание на зоните, склонни към екстремна сухота, като долната част на краката, лактите и петите, като избягвате силното триене. Постоянното увлажняване създава жизнено важна защитна бариера, значително намалявайки вероятността от болезнено напукване, интензивен сърбеж и опасни увреждания на кожата. Ранното откриване на потенциални кожни проблеми е първостепенна отговорност по време на всички ежедневни рутини за обличане и обгрижване. Болногледачите трябва внимателно да преглеждат кожата всеки ден, като следят отблизо за всякакви финни признаци на изтъняване, необичайно зачервяване, тъмни натъртвания или леки ожулвания. Обръщайте специално внимание на костните изпъкналости, като петите, бедрата и опашната кост, където често първо се развиват рани от залежаване. Бързото идентифициране и съобщаване за тези ранни предупредителни признаци позволява незабавна медицинска намеса и бързо, ефективно заздравяване. Личната хигиена и внимателната грижа за външния вид са дълбоки прояви на съчувствие, които значително подобряват ежедневието на възрастните хора. Чрез комбиниране на безопасни практики за къпане, интелигентни стратегии за обличане и бдителна защита на кожата, болногледачите насърчават среда на достойнство и дълбоко уважение. Не забравяйте, че вашият нежен подход, непрекъсната комуникация и непоколебимо търпение са също толкова важни, колкото и самите физически задачи. В крайна сметка, внимателната лична грижа изгражда трайно доверие, като гарантира, че възрастният човек се чувства истински ценен, невероятно защитен и приятно чист.